Здравейте всички, време е за малко нови клипове. Ще започнем с това как да си направите икони. Значи има много варианти. Най-използвания е Photoshop. Кълцате, мълцате наляво надясно и готово. Обаче някои не сме добри толкова с Photoshop като магиосници. А ни трябват някои по-елементарни неща и тази програма, която виждате TemX, ви помогла много. Съжалявам за мишката. Значи да кажем, избираме си. Тя всъщност изкарва иконите от пакети, от теми. Ако имате примерно Go Launcher и сте му сложили някаква тема, може да изкарате иконите, да ги умацате отгоре с Photoshop или дори с Paint, да си ги използвате. Да речем, аз имам тези Holo Icons. Един да ще ги зареди. Готово. Изберете се някоя, да кажем, този чадър. И им давате тук горе Save иконката. Така, той показва къде е сейфното. Има и екстри, може примерно да си вземете wallpaper, ако има този батмански. Някаква грешка ми излезе. Дори не мога да го видя. Добре, все тая. Ако дадете това копченце, всичките ще бъдат маркирани. Икони или wallpaper. Общо взето това е нищо сложно. Изваждате си го, намирате си го с... Ако се свършите телефона към компютъра, намирате си къде иконата, омацвате отгоре и си я слагате където желаете. Както казах, също може да използвате и Photoshop, но за тези, които не са магиосници, това е един много добър вариант за елементарни подобрения по иконите. Благодаря ви, че гледахте клипа, очаквайте.